взехте днес на общото събрание? Ами, по-голяма част решенията бяха технически. Да определим инвестиционен посредник и да дадем ход на емисията за публично предлагане на акции. Кога ще стартира? Тя веднага започват подготовката за стартиране. Определихме фирма Тайлана за инвестиционен посредник, който ще започне, както се казва, още от утре да работи по изготвяне на новия проспект, който се очаква в началото на септември да се бъде предаден в Комисията по финансов надзор за одобрение. Има ли яснота каква ще бъде цената на една акция? Ще има ли минимален праг? Как се отнесат? Да, обсъждахме го и тези параметри. В крайна сметка общо събрание възложи на управителния съвет да изчисти абсолютно всички подробности, но повечето акционери бяха на мнение да не се правят много сериозни промени по условията. Тоест, като цена, като минимален пакет и така нататък. Ще има ли промени някакви или си остават същите параметри? Пак казвам, възложено е на управителен съвет да вземе решение по тези въпроси. След дискусии с вече одобрение инвестиционен посредник, ще се вземат тези решения. Има ли някакви промени в надзорния, в управителния съвет, нови членове? Няма. Въпреки че имаше точка, не постъпиха предложения за промени в надзорния съвет, тъй като общо събрание само това може да приеме. Друго обсъждате ли днес? Не. Прибазите по кръстедион? Не, абсолютно други неща не са се обсъждали. Пак казах, това общо събрание взе такива технически решения, които трябва да се вземат по закон. Един въпрос извън общо събрание, понеже видяхме тук Денис Причиненко, да очакваме ли договор с тези футболисти, които са на проби? Да, само с този футболист. Единствено ще бъде подписан договор. Сега отивам към кабинета, за да прегледам договора, който ще му се предложи и това е. С никой друг няма да се подпише. Ще се разделите ли с някой, тъй като има интерес към Тони Силва, към Боли? Как се е нещата? За Боли сме в преговори, евентуално за негова продажба, но когато се финализират тези преговори, ще ви информираме. А в крайна сметка, аз винаги съм казал, непродаваеми футболисти няма. Ако дойдат такива оферти, които няма как да откажеме, ще продадем всеки един футболист. Това е повече от ясно. Тъй като много се спекулира по трансферът на Чочев, 50% от сумата, която ще постъпи от Палермо, отива в чертарите и поляна, ли така? По принцип има така клауза в договора, да. Меси.